Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, сега ме GTA 5 онлайн и хора, започваме с хейстовете. Както виждате, това май беше първият дап. И много от вас искаха да гледат хейстове, та ще ги подкарам и ще ги изкарам до край. Та надявам се да сте доволни от това, което правя. За жалост вчера не можах да снимам, всъщност това вчера е днес в момента. Защото след малко ще трябва да изключвам просто и за това. Но се извинявам, тази вечер обаче ще има стрим, така че всеки, който иска, може да идва. Линк в описанието за Twitch-а ми. А сега да слушаме господина, какво говори, именно Бателестър. Добре, това не може да се скипне по някакъв начин. Смере монстра, между другото, ако някой не е видял. Бля, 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 бля. Very big. Is a Felisa Bank franchise. Now, it's nothing too complicated. There's no buy-in. Now, normally, there would be a buy-in. You would put in money up front, we would arrange the job, and you would pull it off. But this time, I'll cover the upfront costs. Call it the price of getting a look at you. Добре, добре, разбрахме. Мисля, че не сме бавно развиващи, пич. Getting locked up. Or shot. So, you ready? What do you think? You, Какво ми тропка с това бастун? Защо го правим? Ще разбереш, my friend. Така, да видим сега. Играта малко бавно развиваща май. Зареждане половин час. Окей, доке. Нямам нищо напротив. Само да не се отъкча. Добре, за малко се бях отъчил. Ужас. Това не е твърде много време, направо откачих. Време за сетъпа! Искам аз да карам. Е, брат, сериозно ли? Няма да му оставиш да карам. Не! Ужас. Ще гръмна! Аз съм! Хора, вижте! Ужас! Чакайте. Реално това, ако е със среден пръст. Не, не мога да се обърна, ще ръка, че съм бухал. Ау, дайте да чупим прозорцата така. Бум! Ама, ей! Чакайте! О, фак! Къде ми е? Хора, хиляда пъти го изпуснах, фак, май лайф. Ще горите, фада! Фада! Ох, монстъре, уж много добре караш! Бум! То ще ми каже, че съм дете! Дабл пенетрейшън! Брат, ти с това ще ми бръкнеш в очите, ей! Няма, че като ти пласне една, с това дето го имаш на главата, направо ще ти... Скочат очите. Така, една дума по 30 минути я казвам, ужас. Тази клапа била много модерна, бе. То номерът е пропаднал под бронята, ужас. Време за фокус! Това е в лека банката. Аре, брат. Така. Yeah. Да. Това дето ние искаме. Защото има най-много пари, нали? Да,
Добре, да отидем до факторито. Let's start! Време е да хакваме, да бъдем хакеристи, танкеристи. Level 1 completed! Живота на един хакер. Да играеш Тетрис. Тит-тит-тит. Това е easy. Level 2! Completed! Оле боже, това е далеч! Ох, монстър е написал, а ти май не си Shadow, я се заблях. Добре, брат. Ниво на хакерист с 1000. Не, какво направих, аз ли гавех? А, брат, ли гавех се, бе, сериозно ли, бе? Ужас, аз колко съм зле. Не, аз съм ретард. Как така ще фелна като пълен идиот, аз ли гавех? Исках да направя змията, но това е по-бързо. Сега няма да се ли гава. Само малко. Ей, това исках да направя предния път, обаче си изпуснах копчето. Virtual Secure Tunneling Decode. Добре, след това ние почистинахме. Монстър е направил колата на... Такова, на консерва направо. Ама то Лестър не спря дрънка по този телефон. Ай, брат. Ти си като... Маячен в него е, брат. Махни си тъпя телефон от тушето. Ще изключи интернета, ще изземат картата, брат. А така. Със стил. Този път аз ще карам. Този път аз ще карам. Дай му! Само гледайте са. Професионален шофьор. Сега пак тали ще ми дрънка? Абе, защо нямам мигачи в тази игра, бе? Абе, никаката фалка... Ууу, отзад има някакви... Оу, добре. Аз съм ги забрал. Това между другото са хостът от мен и затова започвам от първия, защото аз не съм минал нито един. Ай, по-хубаво, защото тъкно ще видите... Не, бе! Тъкно ще видите всичките хейстове. Тука има сватба, отдръпнете се! Зрифт! Добре. За малко да ми се получи. Абе, на колата дори няма дръскотинка? А, има. И то голяма дръскотинка. Ох, той много далеч, бе. Аз ще мина от тука, няма па да следа тъпата карта. Тя няма ми каза какво да правя. Гатена кола. Защо отиваме до нас? С дрифт! Така, и сега е време за... Къде отива? Аз нямам място в гаража, брат! Ай, то не ми пише в кой гараж влизаме. Добре, сетъпа е паст. След това имаме още един сетъп. Аз съм платнина. Оу, е, покни се, монстъре. И така, сега веднага продължаваме с следващата част от сетъпа, корумата, така че я да видим сега. Outfit. Пусни го на хард. Нямам така... Къде е? Къде видя така опция, брат? Casual Rebel.
ще бъда тиксената батка, защото съм тиксел. Let's go! Така. Време сега да ги пораздупчиме малко. Стъмва се. Това ще бъде... Не! Не ми карай зенторното! А това е твоето, бе. Окей, окей, брат. Давай! Тим Зенторно! Чакай, брат. Давай. What? Леко объркахме пътя ние. Чакай, брат, аз съм си сложил чекпоинт. Добре, той няма да ми изчака. А той е тука, добре. Леле, мале! Oh fuck. G. Чакай, брат, тука ще има бой, бе! Фак, къде в кода натъпя гараж? Ох. Сериозно ли, бе? И аз като него заобиколих от всякъде. Брат, не забравяй, че трябва да ми изчакаш. Аре, това колко етажа е, бе? Ай, брат, казвал ли съм ти 1000 пъти да не започваш боя без мен? Така. Окей. Качай се, бро! Брат, много бързаш! Къде са ми стики бомбите, бе? Нямам стики бомбс. What? Ужас. Добре, гадно, нямаме стики бомбс. Fuck you! Ох, то се пихли го! Добре, бро, справяме се чудесно. Оу. Това не го видях. Добре, аз ти измъкнах. Време да оставим нашето бебче тука. Good job, well played. Ай, отгоре това ще ме изкъпе, бе. Ай, сега тая си взима колата и се чупи, а. След тъпа сте ми хора, аз до тук ще приключвам с този клип, надявам се да ви хареса, следващия път ще минеме и самият хейст и може би ще направим сетъп от следващият хейст. Ако път ви харесал и искате да гледате хейстове, харесате този клип, посетите ми коментар и се молите за моят канал, за да ми си да всеки ден. Бурчак с мен, ще си ме следващия клип, чао!